Да се приведе в канонична форма и се намери съответното базисно решение на системата линейни уравнения. Х2 плюс х3 равно на 2, 2х1 плюс х2 плюс 5х4 равно на 2, х1 плюс х2 плюс х3 плюс 2х4 равно на 3, 2х2 плюс х3 плюс х4 равно на 1. За привеждане на системата в канонична форма ще използваме метода на Гаус-Жордан. Той се състои в извършването на елементарни преобразования над разширената матрица на системата. Целта е в системата да се получат базисни неизвестни за всички участващи уравнения. Разширената матрица на системата е представена в тази таблица. Десните страни на уравненията или свободните членове и коефициентите пред неизвестните. Осъществяването на метода на Гаус-Жордан се извършва във вид на итерации. Всяка итерация представлява формирането от стълб пред неизвестно на стълб от единичната матрица, от съответен ред. Следователно, в стълб на неизвестно ние трябва да получим като елемент една единица, която е единицата от стълба на единичната матрица, и всички останали елементи да са нули. Вижда се, че в всички стълбове на нашите неизвестни има единици, всяка от които може да бъде избрана за водещ елемент. Ние ще изберем стълб на неизвестно, при който ще се наложи да се извършат най-малко елементарни преобразования. Това е стълба на Х1, защото вече има още по условие две нули в този стълб. Т.е. няма да се налага да се преобразуват първи и последния ред. Ще изберем единицата за водещ елемент и ще анулираме единствения ненулев елемент от този стълб, числото 2. Посредством елементарното преобразование третия ред, умножен с минус 2, да прибавим към втория ред. Действията ще извършим след малко, като използваме съответните елементи от двата реда. Вижда се, че първия и четвъртия ред не участват в това преобразование, затова ние просто ще ги препишем. Ето, преписваме първия ред 2, 0, 1, 1, 0. И сега за втория ред ще започнем да умножаваме най-напред 3 по минус 2, получаваме минус 6 и прибавяме към 2, минус 6 плюс 2 е минус 4. Ето това е дясната страна в второто уравнение. Продължаваме нататък. 1 по минус 2 е минус 2, плюс 2 е 0. Коефициент в уравнението ще бъде 0. След това 1 по минус 2 е минус 2, плюс 1, минус 1. Следващия коефициент е минус 1. След това 1 по минус 2, минус 2, плюс 0, минус 2. Пишем резултата минус 2. И накрая 2 по минус 2, минус 4, плюс 5, 1. Ето резултата пишем като последен коефициент. Следващия ред приписваме, защото си имаме единица за водещ елемент и този ред не се налага да се преобразува. 3, 1, 1, 1, 2. Приписваме и последния ред. 1, 0, 2, 1, 1. С това сме завършили първата итерация, защото стълбът на неизвестното Х1 се превърна в стълб на единичната матрица. Т.е. Х1 стана базисно неизвестно. Тъй като единицата е в третия ред
на тази разширена матрица, Х1 е базисно неизвестно именно в този трети ред, в това трето уравнение. Записваме Х1 като базисно неизвестно в колоната Bn. Продължаваме с формирането на базисни неизвестни в останалите уравнения. По същия критерий, къде ще извършим най-малко елементарни преобразования, ние ще изберем сега да преобразуваме стълба на Х4, защото вече имаме един нулев елемент, имаме и единици, всяка от които може да бъде избрана за водещ елемент. Избираме, пример, единицата от втория ред и извършваме съответните елементарни преобразования. За да анулираме двойката, ще трябва втория ред, умножен с минус 2, да прибавим към третия ред, а за да анулираме единицата от последния ред, отново втория ред, ще трябва умножен с минус 1 да прибавим към третия ред. Първият и втория ред се приписват, те не се променят. Първият, защото вече си има 0, а вторият, защото водещият елемент е 1. Третия ред се променят се коефициентите в третия ред, затова защото трябва коефициентите на втория ред, умножени с минус 2, да прибавим към съответните коефициенти на третия ред. Това, което не се променя в третия ред, е базисното неизвестно. Х1 си остава базисно неизвестно, а останалите коефициенти са изчислени по познатия начин. Ето, минус 4 по минус 2 е плюс 8 и плюс 3 е 11, и после 0 по минус 2 0, плюс 1 1 и така нататък. И съответно, четвъртия ред пък ще получим като втория ред, умножен с минус 1, прибавим към четвъртия. Ето първите няколко коефициента. Минус 4 по минус 1 плюс 4 и плюс 1 става 5. 0 по минус 1 0 плюс 0 0. Минус 1 по минус 1 е плюс 1 и плюс 2 става 3 и така нататък. Ето имаме нова разширена матрица. Стълба на Х4 вече е стълб на единичната матрица, следователно още една итерация сме приключили. Х4 стана базисно неизвестно. Къде е базисно неизвестно? Ами тъй като единицата е на второ място в стълба, следователно Х4 е базисно неизвестно в второто уравнение. Записваме тук Х4. Остана да формираме базисни неизвестни в първото и в четвъртото уравнение. Вижда се, че подходящи елементи за водещи имаме само в първото уравнение. Ще изберем ето единицата от стълба на Х2 и тук ще извършим 3 елементарни преобразования от един и същи вид. Първия ред ще прибавим само към втория, за да можем на мястото на числото минус 1 да получим 0. След това първия ред, умножен с минус 3, ще прибавим към третия, за да може на мястото на 3 да получим 0. И пак по същия начин, първия ред, умножен с минус 3, ще прибавим към третия, за да може на мястото на това число, на този елемент 3, пак да получим 0. Първия ред ще припишем. Приписваме 2, 0, 1, 1, 0. Запазваме базисните неизвестни в втори и трети ред, но ще променяме коефициенти. Тук най-напред ще трябва да сумираме съответните елементи. Това лесно ще се случи. 2 минус 4 минус 2, 0 и 0, 0, 1 минус 1, 0, минус 1, 1. Като приписваме, казахме, базисното неизвестно Х4. Отново преписваме базисното неизвестно Х1, но пресмятаме новите стойности на коефициентите. 2 по минус 3, минус 6 и 11, 5. 0 по минус 3, 0 и 1, 1 и така нататък. 0, 2, 0 са другите коефициенти. И за последния ред също казахме първия ред по минус 3 към третия. Получават се коефициенти минус 1, 0, 0, 0 и 0.
Завършихме третата итерация, защото вече и стълба на Хикс2 стана стълб на единичната матрица, т.е. Хикс2 стана базисно неизвестно. След като единицата е на първо място, Хикс2 е базисно неизвестно в първото уравнение. Пишем Хикс2 в първия ред. Остана да формираме базисно неизвестно в последния ред. Вижда се обаче, че тук единица няма, за да използваме за единица от стълба на единичната матрица. Ако обаче глобално погледнем целия ред, ние ще забележим нещо много специално. А специалното е, че всички коефициенти пред неизвестните са нули, само дясната страна е число различно от 0. Това уравнение, този ред, съответства, както се вижда наистина особен, той съответства на уравнение противоречие, т.е. на уравнение, което няма решение. Това, което виждаме от тази разширена матрица е, че системата не притежава канонична форма. Не може да бъде приведена, защото няма каноничната форма. А наличието на уравнение противоречие, т.е. на уравнение, което няма решение, показва, че и цялата система няма решение, т.е. системата е несъвместима. И така свързваме тези два извода. Системата, когато не притежава канонична форма, означава, че тя е несъвместима. Обратното също е вярно. Ако системата е несъвместима, тя не може да бъде приведена в канонична форма. Щом системата е несъвместима, това казахме, означава, че системата няма решение. Следователно, системата не притежава и базисно решение, това, което се искаше от нас в условието на задачата да намерим. Несъвместимата система няма никакво решение, включително и базисно решение.